Над Черноморието облачността ще е разкъсана със слаби превалявания от дъжд. Ще духа слаб до умерен, предимно северен вятър. Максималните температури ще бъдат в интервала между 17 и 20 градуса. Вълнението на морето ще е около 2 бала. Температурата на морската вода е между 23 и 24 градуса. В петък облачността ще се разкъса, ще духа слаб северен вятър. Температурите ще бъдат в интервала между 11 и 19 градуса. Температурата на морската вода ще бъде между 23 и 24 градуса. Вълнението на морето 1-2 бала.